Получихме някаква фраска, мама ни е поръчала. Да. Сега ще видим какво. Аз ще я скъсам направо. Къса, брат. Аз си заварих тележката. Ето го номерът. На мама е това си. Виж, Балкан 6. И номерът. Мале, това е толкова врел. Аз не знам какво ни е поръчал. Да, и аз не знам. Сигурно някакви хапи. Може. Сега ще видим. Мама ни каза, че това си ядем да разкой, каза, че ще ни хареса. Чакай сега. Ще видим кое е моята, кое е твоето, защото... Ого, те може да са еднакви. Да, не знам, ама аз не си имала да винаги това. Ау, има картоф. Искам и аз. Дали, те са моите. Стоп. Двамата са. Не, има си, не е еко. Ага. Колко пари да знам? Окей, чули колко съм. Там те остана. От 20 лева дадохме за тази поръчка, е толкова рести. За 20, значи дадохме 20 лева и те ни върнаха това безпално. Да. Това е сега да видим. Опа, има и още картофи. Моите. Ти има също. Ти имаш повече? Са. Добре. Май. Сега ще видим и Вътре бургерите. дали... Хек! Много са хубави. Много добре изглеждат. Това е бургер. Да, то мое. Това е чай да видим. Хората. Това е бе. Това е Бургер. бе. Сега чай да видим и двете, нали се пак. Чакай сега. Да. Ето, защото съм мъж и давам това на дамата. Не Бате, отворено. може да отвориш. На дамата. Защото... Ооо! Искаш ли смена? Моля те. Не. Виж сега, виж тук какво пише. Хора, също забравих да ви кажа, че сестра ми вече от колко години отиваш на училище? 2. И сестра ми е много умна. Много. Ако искате да записате някакви задачи, питайте в коментарите, да видите колко е умна. Ето тук виж. Има... Даже кажи им някаква задача. Например, като 10... Айде си почвай да ядеш, ама с кого? 10 делено на 2... 10 делено на 2, 5. Например, с деление. Хора, знам един трик, като отварям бургера, ето тук си сипвам картофи. Опа! Готово! Тук си сипваш картофки. Нали, като отваряме бургера, тук има още една празна страна и слагам си картофките и не се занимавам с плитките на картофки. И си хапвам. Опитвам. Надявам се да не го разпадна. Леко, че тук, бате, ако знаеш какво става. Добре, това беше от нас. Чао! Не. Чакай да казвам китайци. Добре, де. Чао! Чао!